Аз не знам какво казвам. Слава. Слава, Слава, привеждай. Sag ich jetzt mal, muss er so gekriegt hat, das war frisch gewesen, ich hätte es gerne in die Kamera gefriert. Защото не е хубаво да се замразява пак. Хубаво да се замразява. Пак. Ми зато и ти С камерата направо можеш да ги замразиш Не, и пак за не е някой друг ден да ги извадиш. Да. По-добре така да се замрази, даже опекано. Айде, Един път размразили са водата, като влезе не е хубаво. Ще ги изидем, Ама няма. те не са били Те не са замръзнали. така Няма да им се Те развива. бяха кажеш. пресни. Ама аз им зачудя как са ги пренесли по личичето. Вижте, казвам Те мезе. бяха Режи, гешмайс слагай с и Те са вакуумирани, да. вакуумирани. Ето, И още в магазина той ги оправил. Вакуумирани. Витамин. витамин. Те по принцип не е разрешено. не? Very good. This is very Той good. в рюкзак, Да, в да. раничката. Нито се изнася, нито да се фалшименто. внася. И то никъде. This is Ми no го направиха, false мина през Тур- скенера, ти от Турция ли видяха взимаете? в компютъра, Везе, ние от нищо не Турция ли казаха, взимате? само Да, кафето казаха, Туркиш. изведи Бурканов. А, буркана. Той да не е течност. Наркотици. А, или Не е течност. течност. И той извади. И какво не може да се вземе сега една бутилка водка да му дадем на Бернарда, като се отива? Може би как. Може в куфара само, иначе Да. в В личния багаж личния горе багаж е забранено. течности не може да носи. Ми ние ще му го дадем в куфара. Ще му го турим обаче в стъклена. Да. Пластмасова бутилка. Да не тежи. И да не се щупи. Твоя GSM свири. Не. Пиленцата пеят. Моят джесен е в джоба. Не, И да, Петя да, дойде баба си взима бутилки.